На кое место ще подложим Михайло? Не казах. Не казах. Това е също не е негова идея. Е, година продължавка. Е, синия, но не че е лекскарно. Просто синия. И това е един символ на нашата обща кампания. Това на черци, да се обидим на всякъде, където на хора за мене са. Така че, айде сега да отидем на масата. Много иски, твърде много иски. Да, да седим.